Здравейте отново. Твой ден продължава. Шест дни след атаката на руска територия, президентът на Украина Володимир Зеленски призна, че неговите военни провеждат офанзива в западната част на руската Курска област. Операцията от миналия вторник изненада Русия и доведе до евакуацията на хиляди хора от двете страни на границата. Европейския съюз подкрепи действията на Киев, а Москва въведе режим на антитерористична операция в три погранични с Украина области. Как ще повлияе всичко това на хода на войната? В студиото е професор Румен Кънчев, бивш заместник министър на отбраната. Здравейте и добре дошли. Добре заварил. Докъде смятате, че ще стигнат украинците този път? Защото имало и в миналото подобни акции на прекрачване на граница, но този път нещата изглеждат доста по-различно. По различни източници до момента се смята, че са навлезли на около 20 км в руска територия. Ами най-напред да дефинираме всъщност какво се случва и какви са целите на тази операция. В първите дни нямаше верни оценки. Налучкваше се отговора, тъй като украинското военно ръководство правилно не даваше никаква информация. След като на 10-ти за първи път президента Зеленски каза, че има такава операция, започнаха вече по-сериозните анализи да течат. Какво се случва? И каква е тази операция? Това е на военен език казана стратегическа изненада или оперативна изненада. В какво се състои тази оперативна изненада? Тя се състои в това, че за първи път сериозна групировка от войски с танкове, дронове, поддръжка от артилерията и въздуха влиза в територията на Русия. И няма намерение да напусне скоро, тъй като, както чухме вече изявление от канцеларията на президента Зеленски, това няма да бъде първата такава операция. Тоест, би следвало да очакваме серия подобни операции. При навлизането на тази украинска част, трябва да ви кажа, че руснаците се объркаха. Веднага беше, и ще обясня защо, веднага беше свикан съвета по сигурността при върховния главнокомандващ президента Путин и да отговори на операцията беше възложено на КГБ, бившото КГБ или ФСБ. Защо? Очевидно, защото те нямат войски, които да изпратят, да пренасочат или не искат да ги пренасочат от фронтовата линия, 1000-километровата фронтова линия с Украина, които те поддържат. Снощи излезе едно съобщение, че 10 камиона КАМАЗ с натоварни с войници са се насочили към Курск от фронтовата линия, но тези войници първо не са тренирани, второ те са хаотични, там няма сглобено съединение, да кажем, механизирана бригада с командване, с всичко. Това са части с биротък от тук и от там, хванати, за да се попълни състава. Втората цел на тази операция е да се покаже на руското политическо ръководство, че ние също можем да изнесеме войната на ваша територия. Тъй като, както знаете, във формулата за мир на президента Путин се казва, че можем да започнем мир, но при сегашно състояние на нещата, кой докъдето е стигнал на фронтовата линия, оттам започваме преговорите за мир. Тоест, с тези си действия Украина от една малко по-различна позиция може да преговаря в бъдеще. Не само по-различна. Ако сега започнат преговори, тази територия от 50 квадратни километра площ, която те са заели, значи тя е украинска, съгласно формулата на Путин. Тъй като фронтовата линия вече е там. Нали? Ако се направят още такива операции, всички смятат, че това няма да е първата операция, то тогава започва един натиск и политически върху военно-политическото ръководство в Кремъл. Каква е неговата стратегия? Какво иска ръководството? Какво иска от тази война? Защото тя започва да се пренася на страната, на самата, в неговата, на територията на Русия. И третото е чисто юридически елемент. Има в тази оперативна изненада, както се говори на военен език. Той е свързан с това, че преговорите трябва да започнат с завладените територии от двете страни. Тоест, от тук нататък Украина ще се опита да заведе колкото се може повече такива малки парчета. Нали? Тъй като те нямат възможност по-голяма площ да завладеят, но ако завладеят още такива парчета, при началото на преговорите те ще могат да ги разбъдят срещу други територии, които Русия им отне
като незаконно анексира 4 области и преди това 2014 година Крим. Вие споменахте преди малко, че реално Зеленски успя да изпълни стратегическата си цел да изненада Москва, да я свари неподготвена. Защо според вас руските военни и службите, които също споменахте, проспаха тази операция на украинците? Този въпрос и го задава всеки. И колкото и да не ми се вярва, че те са проспали, очевидно е така, защото се е на лице от чисто теоретична гледна точка една липса на координация. Значи там са пратени силите на КГБ. Там един от отделите е на ФСБ е за контрерористични действия, за отразяване на терористични операции. Началник на цялата операция е назначен началника на КГБ или на ФСБ, нали, преемника на КГБ Боротников. Същевременно обаче пращат части от фронтовата линия, където командва началника на генералния щаб Валери Герасимов. Кой ще командва операцията? Герасимов ли командва операцията или Боротников? Боротников, ако командва операцията, Герасимов подчинен ли му е? Той може ли да му се обади по телефона и да му каже направете още това и това, защото ние се затрудняваме? Според вас цари хаос от това, според което казват. Те не могат да изградят това, което на стратегически си език се нарича системата C2 за командване и контрол на операцията. Няма в момента ясна система за контрол и командване на тази операция, която трябва да отрази украинската офанзива. И все пак, какъв очаквате да бъде отговора на Москва, когато все пак се окупити и успее да си подреди редиците и командването? Ами преди да се окупити, според мене, Москва трябва да отново да си отговори на този въпрос, за който ви казах. Какво иска? Какво иска от тази операция? Иска ли да започне война, да продължи войната, като украински части периодически нахлуват в различни райони, на другата граница, не на източната граница, където е фронтовата линия, и завземат руски територии, при което те трябва да евакуират руското население. Тези територии ще получат съдбата на онези територии, които Русия така безцеремонно разрушава в момента в Украина. Това са заводи, училища, болници и така нататък. Да, и в този смисъл очаквате ли да се ожесточи войната във вътрешността на Украина? Очаквам да се ожесточи войната в Русия на три нива. Вътре военното ръководство, най-ниското ниво, ще започне да изнемогва, да покрива всички тези действия и да държи фронта от 1000 км от Харков до Одеса. На второ място в политическото ръководство ще започнат да се задават тези въпроси от типа, на които и вие зададохте и които ние дискутираме. И на трето място има един много сериозен въпрос. Много сериозен въпрос. Може ли и колко да издържи военно-промишления комплекс на Русия, за да поддържат тези операции, всички тези операции? Нека да кажем, че в последните месеци Русия изтегли най-добрия си комплекс, ракетния комплекс Искандер от фронтовата линия, защото се оказа, че месечно те могат да произведат руския военно-промишлен комплекс 6 ракети за Искандер. Путин възложи на заводите, които се занимават с този комплекс, да достигнат годишна мощ до 200, но това е супер недостатъчно. И както знаете, те в момента внасят ракети от Иран с хиперзвукови бойни глави от Иран и също така снаряди от Северна Корея, както и малко въоръжение на дронове от Иран и от Сирия. Така че възниква и въпроса колко военно-промишният комплекс може да бъде натоварен и да издържи, да поддържа военно тази операция. И четвъртия въпрос е колко икономиката на Русия е в състояние колко дълго време да държи всички тези фронтове. Тъй като фронтовете, според мене, след като е започнала тази операция в Курска област, ще се увеличат тези операции. Това не е случайно за мене. Макар че първите данни бяха, че навлезли са просто от пропагандна цел да видят, да покажат, че диша украинската армия. Не, това ще бъдат серия от такива операции, може би след 5 месеца, следващата и така нататък, които фактически са контрапункт на стремежа да бъде разконцентрирана и дисперзирана руската армия по фронтовата линия и да се окаже невъзможно тя държи всички тези позиции.
украинците няма да спрат до тук, според вас. Те първа набират скорост. Сега прави впечатление, че има два стратегически обекта в този район. Газоизмервателната станция в Суджа, която вече се появи информация, че е под контрола на украинците. Да, така е. Както и атомната електроцентрала. Ролята на тези два обекта? Ролята е симетрична на онези ядрени централи, които руснаците обстрелват, опитват се да завладеят, арестуваха там персонала на една от тези най-голямата европейска ядрена централа. Тоест сега им се казва, ето сега и ние можем така, да видим вие как ще се чувствате при това положение, когато ние можем да взривиме, след като контролираме тази централа, както вие ни заплашите, че можем да взривите нашата ядрена централа с 12 ядрени реактора. Тоест, това са симетрични действия с цел не да се направя някаква, не да се взриват наистина тези съоръжения, да се покаже каква е ситуацията, когато ти си в тази позиция, в която си натикал или притиснал своя противник. Това е според мен. Кратко за финал ще ви помоля да коментирате и другия конфликт, който следим с особено внимание и притеснение през последните месеци, този в Близкия изток. Като че ли има известно затишие, но предбуря ли е то през последните дни, след като Иран предупреди, че е твърде вероятно да организира удари срещу Израел? Значи, аз смятам, че Аятолах Хомейни малко се изсили, като 5 минути след като беше убит Ханей, каза, че ние трябва да отговорим смъртоносно, с страхотен удар. Защо? Защото те нямат потенциал за такъв удар. Само, че те изплашиха прекалено много не само Израел с това изказване на Аятолаха, но също така и американците. И какво се случва в момента на бойното поле? Два самолетоносача, Теодор Рузвелт, е изтеглен самолетоносача Теодор Рузвелт е изтеглен с 68 самолета на борда, с много електроника, с пускови системи за крилати ракети и се движи и вече е дислоциран в Арабско море. Системите, които стрелят, са така наречения нова система, на него е монтирана, казва се Черен Орел, Dark Eagle, която е система за далечен обстрел с хиперзвукови ракети. Тоест американците дават знак, така ли? Те дават знак и отстоянието в момента от позицията на този самолетоносач до Иран е 2000 км, а обсега на действие е 3000 км на тези ракети. Паралелно с това е отдадена заповед от министъра на отбраната да се движи Абрахам Линкълн, другия голям и нов самолетоносач на САЩ, който се предислоцира от Китайско море, от Пасифика и се насочва също към Арабско море в помощ на няколко ескадрени миноносци и крайчери, които носят крилати ракети и са с голяма огнева мощ, също са навлезли в Средиземно море. Следователно, при тази гигантска мощ, ще видим Иран какво ще измисли. Според мен те нямат никакъв шанс. И тъй като вече се изложиха веднъж с тази атака на 14-13 април, мисля, че те ще се позамислят какво да направят сега. Разбира се, те имат и други опции. Ясно е, че те не могат да нанесат удар значителен на Израел. Ясно е, че ако се опитат, ще бъдат смазани от огневата мощ, за която ви говоря. И те обаче могат да накарат чрез прокситата си да се почнат терористични действия, операции, убивания на разни хора от посолствата в Близки изток и така нататък. Така че надяваме се там да не се стигне до това, което вие казахте, нали, някаква затишие пред буря, но фактически се подготвят много добре Израел и САЩ да отразят всяка възможна опит, всеки възможен опит за атака от страна на Иран. Благодаря ви за този анализ, професор Румен Кънчев, за конфликтите, които следим с тревоги, особено внимание през последните месеци и войната в Украина през последните 2 години и половина. Сега останете с